па, то, защото се връща така на тъгадъга. Вие се ли видя, бе? Всичко е в прасешки стъпки, хора, наистина, гледайте просто. Майко, огромна е, брат! Глезда под едно дърво! Ще я се припи. Майко, това ще скъса, брат. Да, я видех. Готови сме за острова на прасетата. Да тръгвам. Аре, брат, че изпускаме сутрешното каване. 207. От тука нагоре ли сме ние? Екстра. Ей, пребихме. Виж ли ми къде са рибарите, бе? Здравей, здравейте, твичери. Намираме се в Козлодуй, което означава, че ще ходим къде? На острова на прасетата, пичове. Ако сте нови в канала и не сте гледали клиповете от преди 2-3 години, ви съветвам да го направите, защото това е едно невероятно приключение. Отиваме на див остров, необитаем, който има много диви прасета, затова така го кръстих острова на дивите прасета. Има един огромен канал, в който има щуки, костури, но и е доста опасен, защото ловците дебнат там, дебнати бракониери с бомби, дебнати прасетата. Абе, въобще е лудница, мазало, джунгла там. Да на пристанище съм ловил, може би около 10 години, като живеех в този град. Ловил съм с въдица за 7 лева и макара за 7 лева от левчетата. Понеже гледам чести коментари и моята въдица е от 30 лева, искам да си купя хубава скъпа въдица. Това гледам, че го пишат малките хлапета. Хора, не е важно въдицата да ви е скъпа. Това ще го пораснете, почнете да работите, ще почнете да си купувате и скъпи такъм. И това са просто глезоти. Един такъм не прави рибаря. Лично аз тогава с тази макара и с тази въдица съм хващал много повече риби, отколкото хващам сега, просто защото всеки ден бях тук на пристанището. Ловях разпери, щуки, видове риби с ефтината въдица. Вярно, щупи ми се дръжката веднъж от една щука 3 кила, но след това отидох в лечето, дал 7 лева и си купих нова. Важно е не колко ви е скъпа въдицата, а е важно желанието и емоцията от риболо. Другото са глезоти за още по-голямо удоволствие. Ще го половим малко тук в пристанището, след което идва лодка и отиваме на острова. Те може би има 5-6 клипа от този остров. 2 години не съм ходил, защото не е имало риби на него. Сега положението е зле, но сме длъжни да отидем да проверим. Дори и само за разходката на този остров си струва. Този трип го посвещавам на старите абонати, които ме следват от 5-10 хиляди. Ще се постаря да ви карам с брутални кадри в това приключение, така че не го изпускайте. Дали ще хванем риба, това не се знае, но не, това е най-важно. Важно е емоцията и желанието. Ай! Априлското въстание определено е един от онези моменти, в които българите показват на света, че заслужават свободата си и са готови да пожертват всичко, за да я постигнат. Особено ярко доказателство за тази храброст са действията на четата на Христо Ботев. Те поемат по пътя от Козлодуй до Враца, по този начин изписват името си с златни букви в българската история. Въпреки глада, жаждата и жегата, водените от Христо Ботев юнаци отново проявяват изключителна храброст и не позволяват на врага да превземе върховете Околчица, Купена и Вола. При вечер сражението за Тифа и точно в този момент, когато всички се приготвят да отдъхнат, настъпва повратният момент. На свечеряване на 20 май 1876 година пада убит Христо Ботев. Прострелян в челото от неприятел, промъкнал се в тила на четата. В наши дни обаче все повече започва да натежава твърдението за убийството на поета от член на щаба. В крайна сметка от общо 208 четници, загиналите са 96, 26 са били заточени, 2 умират в затворите, а 76 са успели да доживеят свободата на България. Трябва да ги помним, трябва да ги помним. А, ела тука, ние след малко тръгваме. Не искам да ви преча. Как бе, нали сте от бала заедно? Ние сега няма ви разделяме. Ние ще мръднеме, ние сме на спининг, по ще мръдне. Той е с... аз съм с 10 дена по-голем от него. Момчета, оня ден един е там, висите на това си. Е такъв да. Разпер. Нас сигурно имаше 4 кила един разпер. Разпер, нали? Да, един камък и го удари по голова. Дунавска класика. Камава, що би рибата, бе. То е екстра. Почнахме ли ги, бе? Его и Томката хвана, дойдоха костурите, като спряха щуките. Бабой, както му викат. Мен ми чукна на фиш. Първоначално то се оказа, че дребни костури ни чукат по вирвела на металния пол. Сложихме фишовиците и веднага.
Това е оклей с голяма уста. Разперил се. Само метнах и просто блесната ни беше там, брат. Виж му следите. Да, да. Хапано. Хайде да връщаме разперчето обратно. Вижте по какво може да го различите от оклея, докато е малък, по голямата уста. Има и други белези, като перките. Не е хубаво да ги взимате тия, защото са още бебета, да стават огромни. Аре бей. Браво. Ама се бие повече от другите. Дунавската штука. Първата штука за трипа. Браво бе, момче. С инвикта. Обаче видяли каква е злобна и туста, братле. Злобна готина штука. Повече се бори и като ние язовирите. Аз видях, че ти сгана и не можа да я таковаш. Да, и понесе. Направи ми опашката на солница. И разби фана втора. Пак туста на фишовица. Брат, така си я погнал, че... Къде е, бе? Бам! Викам, отиваме към пясъка, бе. Тя добре, бе. Дари ми нещо, ма не знам какво. Костур... Бабой. Бабой. Не е костур. Идеален бабой. Това е бабой на фиш 9. Дунавски бабой, хора. Или така наречения костур. На фиш 9. Ай, гаси. Още един бобой тревоман. Със салата. Бобой тревоман със салата, да. Още едно гадче на деветката, още едно бабойче. Продължаваме, търсиме штуките. Сега ще увеличим силикона, за да ги избегнем тия малките. Вижте какви са тлъст преядени. Много як маслен цвят има. Излиза ли нещо тук в тревата? Ти какво искаш да излезе? Ти какво искаш да излезе? Ами, червероперка. Червероперка, не, това е малко. Некоя штука разгонва ли тук? Не. Аз ти имиш съм аз. Юрис. А, здравей. Силиш 60 кила да го извади. И куката му това му мина през пръста. Ама такава кук? Да. С 50-60 кила съм. Аз се оплаквам за моята четворка кук. А това хора са куки, които с тях се вадат муруни. Колко достигат муруните? Най-големият ловен тук е 440-50 кг. Тук? Около Козлодуй? Да, точно е там на носа някакъв. Стига, бе. Да. Верно ли е? Женс, колко кила хайвер? Над 60 кила. Е, хората едно време са си купували апартаменти, хора с тия муруни. Сега, ако убиеш човек, наказанието ще ти е по-малко, отколкото ако хванеш муруна и те хванат. Все още и в Румъния и тука по някакъв начин успяват да ги ловят тайно, предполагам. Аз съм виждал преди 10 години в един бус пред бриза човек. Беше така дълга, колкото буса и завита леко на страни. Да, да. Има, вадат се, още има такива праисторически динозаври, но са на изчезване в червената книга. Хайде сега ние да ходим на острова, видим дали ще успеем да хванем нещо. Днес сме петък, да се надяваме да няма ловджи. Виждате ли следи, бе? Има, нали? Значи има прасета. Не ги е тръшнала чумата. Вие знаете ли колко е най-голямото прасе? Значи има глигани по 200 кила. Миналия път един ловджия каза, че ако му застанеш на пътеката, директно ти чупи капачките и краката. Общо взето го сравниха с това, те блъсне кола. Стига. Това верно е огромно. Значи виждате за какви прасета става на въпрос. Тук аз съм виждал, излезна ми на мене. Защото стоях на посидата на един ловджия, той мръдна до някъде да провери и тогава ми излезна на мен. Тонката е смел, той ще обере пешкира от чупара като излезе. Ето ви хора, прясни следи от прасето. Тук идват на спа. Миналия път видяхме една стъпка, брат, може би 5-6 пъти по-огромна от тая. Ей, е, тия са пресни, тия ще тонка. Е, това е доброто гуси, биг гуси. Виж как има три пръста тук. Може да обдива котка или чака. Има ли чакали? Има ли път за всеки? Ново 20 хора. А, като го видяли? Като видя чакала. Така, гледайки, вървиме точно по следите на прасетата. Тук има пътеката. А, ето тук пак още едно леговище на прасе. Майко, брат, гледай. Тук всичко е в прасешки стъпки. Всичко е в прасешки стъпки, хора, наистина. Гледайте какво става. А, е това не е прасе, брат, там. Е това е на чакала. А така, Тонка, върви по средата, че не знаеш откъде ще дойде, отпред или отзад. Глигана, той е 250 кг. Дето е убил трима. Оле, оле,
дето е убил трима козлодуйчини и един харлечанин. Сега вървим по една кал и отиваме в една локва, която не сме ходили никога. Всъщност това е някаква тайна локва, която малцина знаят. Сега ще отидем да видим какво има в нея и дали в нея е останала риба. Прехода към нея, за разлика от другия канал, който е на централния остров, е доста по-труден. Аз съм с 10 кила техника отзад на гърба си, дронове, камери, фотоапарати, които сигурно ще ползвам 10% от тях, и с 5 кила примамки. Ма тая локва не е малка, бе, брат. А, да. Его е там. Те са гладни, брат, тук. То ти е, не сме стигнали. В смисъл? Това е отклонение. По-стре се върнем и отиваме към истинския. На локвата нямаше нищо, освен дребни костурчета. Предполагам, че или са ги измрежарили, или са ги ловили. И сега отиваме към главната цел. С кошове ли? С метални кошове и какво и захлупват рибата, като я видят ли? И просто тия 5 костурчета, дед ги видяхме, са успяли да избягат. Е, по-на там чух кучета. Стигнахме. Голяма, брат. Не, дръпнах я като костур, защото бех с фиището. Хубава, голяма штука, братле. На фиш седмичка. Метай пак, аз си избих забита, братле. Ти от ли си? Аз направо я разцепих. Поведох я 1 метър, ама поред мене, понеже сме потъгал и сериите от островите на прасетата няма да бъдат прекъсвани от реклами. Ще оставя само една реклама в края, така че алгоритъмът да зачете видеото като партньорско, а вие ще гледате всичките епизоди без прекъсване от нито една реклама, пичо. Това е възможно благодарение на хората, които си купуват такъмите от twitchfishing.com и на тези, които са членове на канала. Ти изгубя по $20-30 на видео горе-долу, толкова прави канала, но тези епизоди заслужавате да ги гледате без реклами. Искрено ви благодаря за доверието и подкрепата. Приятно гледане! Майко! Огромна е, брат! Огромна е, брат! Огромна е! Не, лъзда по тъдно дърво! Лезна по тъдно дърво. Леле, брат! Огромна е. Ще трябва да влизам. Не, излезе. Имаш и кеп, бе, брат. Леле, брат! Хубава, брат. Можеш ли да я фанеш? За врата. Леле, бати дебелата, брат. Леле, бати дебелата, брат. Тая трябва да я фанем, моля ти. Майко! Е там иди, там ще я докарам. Чай, трябва да я уморим, брат. Трябва да я уморим. О, Марто, на късмет си ми. Две баби за една минута. Коп елефания там, моля ти се. Съвсем леко я фана. Чай, стой. Стой, как ще я фанеш? А? О, Феро! Брат! Брутална риба. Брутална. Готов ли си? Готов ли си? Стискай здраво, брато. Стискай здраво, имаш ваншот. Държ здраво. Държиш ли, бе? Не. Чакай, стой. Аз ще си я фана, брат. Стой. Я, чакай. Стой. Трябваше, направо я фащаш и я изфърляш, братле. Това не е риба, де, че мога да задържиш с ръка. Защото се е качнала едва. Виждаш ли? А? Майко! Марто, лайф си, брат! Брутално прасе. Я чакай са. Само може. Фани я с две ръце, братле, и направо я изфърли нагоре. Изфърли я нагоре. Изфърли. Фърли. Е, това ти игра. Е, бати свинята, брат, и се откачи на брега. Майко, е, бати штука, братле. Тромбе, пичо. Елата, бе, момче. Елата. Изрут, Марто, от тази най-големата за сезона, брато. Е, баси парцала. Тройка? Над 3 кило. Буцос.
Марто ми е на късмет, обадих му се, първо ми удари една буца, дет не можах да я мръдна с въицата, второ мятане, почукване и удари е това прасе. Острова на динозаврите, хора, не е истина, просто гледайте каква свиня. Е, бам тебе, давай, нищо не удари, закачка. И щупвайте с край бутона, най-накрая разбихме острова на прасетата и хванахме истинско прасе. Дари, та имах контрол над нея, вижте какъв глиган. Она изобщо не можах да я задържа първата. Беше бруто. Въобще нямаше шанс да я задържа. Хора, с агресора, първата риба удари в дръжката и въобще не можах да я спра, се едно ударих дънер и тръгна яко наляво. Докато при тая имах контрол, другата въобще, хора, въобще не можах да разбера за какво чудо, за какво прасе става на въпрос. Тая може би 3 кила, 3 кила и половина риба. Нямам идея колко е, нямаме кантар, може да я мернем само на това, но е доста дебела риба, има нещо живо в корем, което урита. Нахранила се е с нещо огромно. Сега ще ядем тук на момчетата. Се снимат с рибата. 74-75 см. И вижте каква е. Буквално една пей. Гърба и колко е шишкав. И е три пъти по-дебела от оная другата, която я хванах със същия размер. Значи това може би е 3 кг и половина. Штука оная да беше 2 кг и половина, даже по-малка. Продължаваме да търсиме етия свине на острова на прасетата. Ай! Връщаме гиганта обратно, където е дошъл. Штука прасе в острова на прасетата. Дай ръка! Дай ръка! Стой! Вземи тоя клон да не затъна. С него ще издърпам. Държиш ли го? Да. Готова си, батко е, батизота. Дърпаш ли ме, бе, че слизам? Дърпай. Дръж уче. Е, добре, че си пораснал. А, благодарска. Та е по-малка, ама пак удари зверската. Хубава. Е, бре, батко, то агресор как ги пори. Много са напомпени, бе, брат. Не са като езерните тия прасешки штуки, тук гледах. Тая направо го глътна целия, брат, той е в устата. Много красива штука. И тая е хубава, а? Към кило и половина. Не е към кило и половина, брат. Това е 7-800 грама. Макс кило. Глътна канибала. Искам само да видите, хора, какво направи на канибала. Направо го сгана като дъвка. Толкова борбено штукле, аз може би се равнявам на дето я фанах 70 см, езерната се дърпаше по-малко от това зверче, дето го виждате, то няма кило. Гледайте как сдъвча силикона на дъвка. Направо не е истина. Голям кеф, голямо удоволствие тия красиви штуки. Сега да я пускаме бързо, защото тръгна да кърви. Брат, я си помисля, че ме изяде, ама не. Гледаш да ти е с по-малка глава, нека за тук 5 грама, 3 грама, меташ. И чакаш да потъна. И дързиш върха е така. Нагоре, нека е 45 градуса. И правиш е това следно, след като потънал вече надолу. 2-3 оборота. Не да го джигваш така американската, ми е така руската. Опъваш си линията, 2-3 оборота и чакаш да тупне. 2-3 оборота и чакаш да тупне. Ама го чакаш примерно 2-3 секунди да постои, защото тя обикновено следи човек, гледа го е така тъпо и в момента в който ти тръгнеш да го дигаш, тя го следва. И в момента в който ти тръгнеш да го дигаш, тя тогава удря. Изчувам такова. Кух, такова, туп. Първият път го бутна, вторият път го взе и тая малко те усетих първият път като чукна и така и забавих, питай го къде беше силикона. Едва го извадих. Кило, не повече. Или се откачи, или беше клон. На Savage Gear е там. Има в кутията, бъркни си, хареса и си замини. Държиш ли? 100 кила. 100 кила твичър. Искате ли да снима? Я само ми штръхни една да е така, бе. Докато е чиста рибата. Почти същите сантиметри като оная, но двойно по-слаба риба. Оная все едно беше два пъти тая. Та, ако е 2 кг и 200, оная беше 3500, 3700. Това са почти еднакви сантиметри. Може би оная беше с 2-3 сантиметра по-голяма. Наистина нереално. Ово, полудя. Thank you.
Майко, тая видях вода и ми до брега, хора. Ще се пребия. Майко, това ще скъса, брат. Тая видех. Тая видех. Ебато дивата риба, хора. Тая видях, дойде тук и метък силикона нарочно и видях те удар. Брутална риба. Брутална, само я видях как подгони. И добре, че бех настроил аванс, иначе щеше я скъса. Само я видях как ми последва, брато. Туп, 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 туп. И е тук ми удари до това, че я се пребия. Да, аз ги видях само и почукнах буквално на нуличката. И удари. Та, тая е по-спортна, но пак е брутална риба. Какви аванси за врато. Леко да не ти забия куката в пръста, брат. Тая мога да я фанеш за врата, тая е по-малка. О, не, никак малка, брат. Чакай, чакай. Давай са. Фани бъдицата, бе, брат. Аз мислих, че си по-рал бъдицата. Тръгвам да дърпам това въздуха, се преби като куче. Брат, това може би е същите сантиметри, обаче дай му ръка, брат, защото не е бавката, а там да имаш цепление. Какво се случва, не знам, хора, това е четвърта-пета штука за днема и 20-30 минути, като имате предвид, че снимам по повече време, отколкото вадят штуките. Лудница, лудница. Това GoPro, това медиа мод, кървясал тук на някакви кървища, чудеса. Вижте, аз по-красива риба не съм виждал. Дунавските са много красиви. Изверски борбени, а това, че видях удара, е просто наистина невероятно усещане. Просто наистина невероятно усещане. Невероятно усещане е да видите удара буквално в краката си и то на такава риба как го следва. Тя не ме видя, тупах и го буквално бях закачил ефелния клонки там. И го тупах в клонките, засили се и го взе с клонките и видях такъв брутален рън и такъв брутален аванс. Ненормална работа, просто ненормална. Пускаме рибата обратно във водата, вижте. За къв звяр става на въпрос. Бутъл, бутъл! Абонирайте се заради тези штуки! Ай! Петра, спера се, фанан. Стига, бе, брат. Дай ходим да я пробваме там. А той къде отиде да паси капото с дребните ли? Ай ходим да атакуваме големите. Първото, после ще минеме на връщане през това. Искаш ли? Така, а твой ще има 10 кила штука. Да, и точно е срещу тия клони беше. Стига, бе. Да. Бех, мисля, че е там, като скочи, щупи всичките клони там. Стига, бе. Ма да. Колко мисля, че е дълга била? Над метър? Кръка ми е метър и 5 см, тя е горе дълга беше. Стига, бе. Да. Ама некоя е закачвал ли е тази риба? Двама човека. Да. Един си беше на пувка, другия беше с спининга и отида долу, чак към края на локвата. И се бавеше час, час и половина. Дойде целият, е така трепереше човек. Да, бе. Да, трепереше, беше пребледнел. И като звяр огромен, вика, час, час и половина се борил с нея. И накрая като ги е видел, се оплашил, била дълга, колкото него. Да, това той викаш преувеличава. Преувеличава, но според мен е същата. Аз съм виждал 3-4 пъти така как се обръща. Ма та, ако имаме сблъсък с нея, ще е екшен, ще трябва да влизаме. Така отиваме към едно друго място, хора, още по-непристъпно. Да видим дали там няма някакви такива глигани, такива си го набавяхме тия някакви едри прасета. Защото ако се забавиме, може да изгубиме пътя на връщане. Брат ми се е губил веднъж тука. Не е приятно, тръгнеш ли потъмно да се връщаш към острова. Да? Опа, той защото се връща така на тъга дъга. Ти прасе ли? Прасе ли видя, бе? Прасе ли видя? Стига, бе! Здрасте, Шош. Чу ли го, бе? Да. Аз чудо, що тичаш. Ти си почервенел цели. Говори. 20 метра от мене чуше нещо, някакви храсти. И ти какво? Почнах да бегам. Пича го е засекал прасе. Ей, така като отиваш по-напред да вземеш хубите места, то ти се връща. Ако викаш нак. Ма голямо ли беше? Не знам, шаваше нещо. Шаваше нещо? А аз го гледам, брат, че търчи с 300 и към какво се случва тук.
Не, ма, аз миналия път е така как се ратука и ми излиза на отсрещния бряг. Кучетата го подгониха и ми излиза на отсрещния бряг, скочи във водата, брато, преплува оттам тука и мина покрай мен и избега на другата страна. Той го гръмна с гънфиш. Не трябваше да му сложим един пилкер 30 грама и да го отстрелям. А лоджията отиде на 500 метра отстрани, той го чакаше него, в смисъл, там беше посият. Не, брат, то си избега, преплува и избега. Абе, какво викаш, ама, тръпка е. Насравиш, майко. Утре пак идваме за тази митична прасешка штука, която е над 10 кг и е над 1 м и 5 см. Слагам 23 см при мамки, утре взимам голямата въдица и тръгваме за царицата на Гьола, за прасето. Изтърбушихме другите, сега вече отиваме за най-голямата, така че останете с нас. Отиваме да видим какво е изплашило момчето на края на Гьола, там където е най-кално, и там се събират поради простата причина, че там лежат, а и може да има капан, трият масло в дърветата и маслото направо ги водява, отиват да се търкат там. Точно там е минал покрай храстите. Той се опита да претупа местата преди нас, да отиде на някаква тайно секретна локва. Сега ще видим какво се случва тук. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се, защото ще изпуснете втората част. Благодаря ви за подкрепата и благодаря, че гледате този канал, пичове. Специално дойдох тук на острова заради вас. Много искахте всички да направим това видео. От 2 години не съм го правил, въпреки че отзивите бяха мега зле. Реших да дойда, просто да е така, да ви направя кефа, да си спомним доброто старо време, когато прасешките острови гърмяха и стигаха заветните 10 000 гледания. За тогава за канала това беше огромно нещо. Канала беше 5-6 000 абоната, а гърмеше с по 10-11 000 гледания, наистина брутално. Така че споделяйте това видео с приятели и лайквайте, коментирайте да дигнем алгоритъма. Чао и очаквайте втора част. Ай! А, е тук, е в тази дупка веднъж фанах риба. Майко, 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 майко. Диво. Копеле. Бе, тук е тресавище. О? О, сърничка. Сърна ли, бе? Да. Брат, аз ще вървам по твоите стъпки, защото това са ми дискотечните дънки. Не, тук вече е кофти. Груба техническа грешка беше да моето идване тук. Тук е тресавище, хора, направо да тънем зверската. Ето ни къде са били огромни мили. Тук въобще не става. Хода не е истина, това джунгла, това всичко е било под вода. Искам да видите дискотечните ми обувки. Принципно от тук идват прасетата, защото от тук е дивата страна. Обаче наистина се чувствам жив в дунавските джунгли. Кръвта ми е тук голям кеф. Не е ясно какво ще се случи тук, дори да имате гъщери зони. Още по-опасно, защото ще сте още по-смели и ще направите някоя глупост и ще затънете. Гледайте, а не затънете, пичо. Това са кучета, брат, чуваш ли? Аз ти казах, че има кучета, значи има и лоджи. А тонката остана... Общо взето от към него идват кучетата. Той остана сам, защото не му се джапче в тази кал. И общо взето сега е по средата на гонката. Ние сме от другата страна, едва ли някой знае за нас, че сме тука. Дано не се чува изстрел в скоро време. Тук още ми удари едно костурче в тая локва, но не съм сигурен дали си заслужаваш идването и до тук. Направихме 2 грешни хода, като дойдохме да проверим някакви такива странични локви от канала. Но за съжаление без резултат, но никога не знаеш. Може тук да се крие съкровището и да удари някаква петица, която е заглъзнала тук и не може да излезе и трябва да се храни с каквото има. Вече е сигурно, ще се прибираме по тъмно, така че тръгваме. Вече почва да се стъмва, бетонката имаме 30 минути. Общо взето ще гребеме с лодката по тъмно. Риболова беше тегав, колегите не успяха да хванат нито една риба, дори да закачат. Аз имах общо 4 риби и 2 изтървани големи. Общо 6 удара, 4 реализирани и 2 изтървани, като едната беше наистина дънер. Просто поведе 5 метра, засечка, все едно закачих дънер. Изведнъж дънера мръдна 5 метра встрани и усетих как линията охлаби. Аз си помислих даже дори, че право просто си помислих, че ми скъса и ми преяде. Правят гонг. Незаконно е в момента да се лови, може би утре ще има гърмежи тук. Аз чух само 2 изстрела, за сега играят само с кучетата. Гърмяха, нали? Да. И аз чух 2-3 изстрела, чух, брат. Да, да.
Точно на време, брат, преди да се стъмни. Острова се създал три острова, а 9 септември, Козлодуй и Прундогир. На този, който в момента сме ние, е 9 септември. От другата страна, където разделя така локвата, при където било локвата, е било винаги течаща вода. Да. Той е бил Козлодуй, а долу, където е затона между малкия затон и големия, е Прундогир. Да. Как каза? Прундогири. Екстра, отличен 6 по география, аз не знаех историята на този остров. Риболова на острова приключи, стигнахме благополучно, сега излизаме на after party, петък вечере, отиваме на ресторант. Не знам как ще ни допуснат, надявам се да не ни видят, че седнеме на най-закътаната маса, за да могат да ни пуснат. Ето, това са ни дискотечните обувки, а ви воем на бар хора. Тонката даже е по-чисто, той не се е набра. Здравейте. Да. Хора, яденето пристигна. Това е разпер. Пише Дунавска риба, попитах това е разпер. Разпер, не, веднъж съм ял, ще я да ви излъжа, че никога не съм ял. Веднъж уморих един навиден и го изядох кило и половина. Сещам се, че имаше адски много кости. Не е най-хубавата риба за ядене, обаче пържени трътки за 4 кинта. Трътки на скара за 4 кинта. Това струва 2,40. Скандално! Т.е. смазваме се сега от ядене, отиваме да лягаме и утре продължаваме батъл. Останете с нас, защото ще бъде мега интересно. И щупете бутона, абонирайте се и ударете един лайк, особено вие, които ви е любима тази поредица. А е пичо! Хора, две бири, чаша вино, кола, вода, видяхте яденето и само искам да видите сметката. Предположете в коментарите колко е сметката преди да ви я покажа. Пишете сега! Доволно! Това ще е отмъщението утре за разперите. Е, така ще ги изпържа, дето ми удариха 3-дневно капо, видим, сега ще си отмъстя. Това беше, хваща се рибата и се бие с камък. Дунав стайл, с камико в главата. Нема кетчен релайз тук. Като кошо от почивка. Ай! 26 кинта. Скандално. А, аз ти си гледаш канала, не ходиш за риба. Викаш ти е забавно. А как се разпознава, че... Е, как не съм? Аз вирах се го видял, да. Забравихме леко отворена вратата в хотела и представете си, ако бяхме забравили отворена мрежата, вижте какво става. Разливките са само няколко стотин хиляди. Да, викаме, какъв е този странен ароматизатор в тази стая? Много псе. А то ето. Отдолу на рецепцията се оказа, че момчето е фен на канала и гледа всяка вечер Twitch Fishing. И заради миризливките сега ни местят в президентския. Айде отиваме да видим как е в президентския. Каза, че е президентския, гламор, избазикал се с мене. Просто е троен стая с две миризливки са. Всичко е ток и жица. Това е хора, в квартирата сме и лягаме, умираме и утре ги копърдисваме. Айде!